За пета поредна година Фондация Българин организира кампанията Топъл обяд във Варна. Повече от 1000 порции с разнообразна храна бяха раздадени на граждани в нужда, социално слаби, многодетни семейства, хора с увреждания и други рискови групи. Повече за кампанията вижте в репортажа на Иван Барбов и оператора Рангел Балабански. Станимир Георгиев и неговите съмишленици от Фондация Българин осигуриха вкусен новогодишен топъл обяд на социално слаби хора и рискови групи от морската ни столица. Това е петото ни издание на инициативата. За съжаление, през почивните празнични дни не работи кухнята към община Варна. Ние затова и така доста доброволци организираме това събитие. Менюто включваше два вида супа, основно ястие, пиле с ориз или зеле, боза и айран, а тази година за първи път бяха раздадени и порции с кюфтета на скара. Този път много бизнеси се включиха. Аз искам да използвам възможността да благодаря на всички социално отговорни бизнеси, които в празничните дни решават да помогнат на инициативата ни. Организаторите казват, че това е поредното доказателство, че по празниците хората отварят сърцата си. Освен големия брой дарители, имаше и немалко доброволци, включили се в раздаването на продуктите и ястията. Един от тях е ученикът Александър, решил да отдели време за една благородна кауза през зимната ваканция. Да помогна на хората, които нямат, нали, възможност да обядва топла храна, да закупят. Въпреки че раздаването на храна започна още от ранни зори и в обедните часове хора продължаваха да се редят на опашката в Централната обществена трапезария на община Варна. Много народ, много опашка и много бално става. Усмивките по лицата на хората и благодарността. Това е най-голямата награда, поясняват организаторите. Благодаря много това, което са направили всички за нас, са помислили и да са живи и здрави през новата година. Ако не беше тази кухня, да помага, защото аз помагам на друг човек, който. Разбирате ли? И затова сърдечно благодаря. С новогодишния топъл обяд бяха подпомогнати над 1000 души. Храната, която остава, няма да бъде хвърлена. Тя ще бъде дарена на Дома за стари хора Гергана.